Здравейте, в този момент започва редовния брифинг на Националния оперативен щаб с актуална информация за развитието на епидемията от COVID-19 в България. Добър ден на всички! Отчитаме първи крачки от края на третата вълна в България с много крехки тенденции на спадане на заболеваемостта, но явна и отчетлива тенденция. По отношение на заболеваемостта за предходния ден, 17709 са изследваните проби за деня, 3556 са новите случаи, което прави 20,1% или с 2,9 приблизително 3% по-малко от предходния ден. 330 са ново хоспитализираните българи с 54 години средна възраст на хоспитализираните. 364419 е общият брой на заразените. 10429 са настанени в лечебни заведения, 777 в интензивни структури. 2478 е броят на излекуваните, като 278666 са всички излекувани българи до момента, 116 са починалите с средна възраст 70 години. Дневната заболяемост е 680.5. По отношение на заетостта на леглата, 74% от леглата за неосложнени пациенти на национална база са заети. Заетостта на интензивните легла е 64%, като тук отчитаме също тенденция за намаляване на заетостта на леглата. По отношение на медиците, от началото на епидемията 12368 са с положителни тестове за COVID. Активните случаи в момента са 1242. 1096 са на домашно лечение, 146 са в лечебни заведения, 10 са в интензивни структури. По отношение на излекуваните и потвърдените случаи за седмична база, вече доближаваме числото на потвърдените случаи с броя на излекуваните, като за последната седмица положителните проби са 21788, 19105 е броят на излекуваните. За сравнение от предходната седмица, с приблизително 4300 са повече положителните случаи, а излекуваните са 17250. Доцент Кунчев. И още малко цифри, потвърждаващи този извод, който направи господин министъра. На практика, това, което от доста време очаквахме да се случи, а по-точно да имаме постепенен задържане и спад на заболеваемостта на лице, то се отразява, разбира се, и на мястото ни в Европейска съюз на Балканите, като данните са следните. По 14-дневна заболеваемост България в момента е на 635 на 100 000 заболеваемост, което и отрежда 9-то място в Европейския съюз и 4-то на Балканския полуостров. По отношение на смъртността сме на 2-ро място в Европейския съюз след Унгария и на 2-ро място на Балканския полуостров след Северна Македония. Само за пример ще изброя за информация страните, които са преди нас по заболяемост в Европейския съюз. Унгария с най-висока над 1100 на 100 000, Естония 1000, Полша 980, следвани от Франция, Швеция, Чехия, Кипър, Словения и ние сме на 9-то място. На Балканите Сърбия с 946, Северна Македония 746, Косово 726 и България и Турция с почти еднаква заболяемост 635 и 620 на 100 000. Това е по отношение на мястото ни в Европа и Балканите. По отношение на вътрешното разпределение на случаите,
имаме няколко области с над 700 на 100 хиляди. За те изтеклите 14 дни на първо място е София град с 925, Варна 867, Перник 807, Бургас 784, Русе 783 и Софийска област 779. С най-ниска заболяемост за периода, тя е под 500 на 100 хиляди, Саразград с 321, Видин 343, Кърджали 399, Търговище 449, Велико Търново 480 и Габрово 487 на 100 хиляди. Очевидно този труден баланс между това да не са прекалено строги мерките, да не е този stringency индекс толкова високата на други страни и това да преминем върховната точка на третата вълна е на лице. Всъщност най-показателна, съжалявам, че от тук може би няма се види, но най-показателна е тази графика, която показва втора седмица, първо беше задържане, а тази седмица и лек спад на случаите. Разбира се, това не трябва да ни успокоява, защото все още хоспитализациите и хората настанени в интензивни отделения поддържат високи стойности, но като положителност на тестовете и като заболяемост и смъртност, още веднъж повтарям, данните за тази втора вълна, трета всъщност, са по-ниски отколкото през втората вълна през ноември. Само да допълня доцент Кунчев. Отчетлива тенденция, положителна, вече имаме от Бургас. Вчера проведох разговори с директора на регионалната здравна инспекция. Бургас вече пречупи кривата и вървят надолу по отношение на заболеемостта. Тя беше над 1100 в град Бургас. В момента се говори за заболеемост на 14 дни, 880 на 100 000 за 14 дни. Така че първо, това е една извоювана победа в Бургас. Благодаря на жителите на град Бургас, на всички, които подкрепиха мерките, на усилията на лекарите в града, на усилията на общината, на областта, на регионалната здравна инспекция. Беше трудно, но се справихме. Генерал Мутафчиев. Тенденциите са изключително крехки. Все още не сме достигнали нивата на най-високата си точка ноември месец, която беше 667 на 100 000 заболяемост. Сега сме все още на 676 на 100 000, което ни изравнява с ситуацията от преди две седмици, т.е. прехвърли се платото. И тенденцията е надолу. Но е много крехка тенденцията, защото спада в заболеваемостта е само с 7% на двуседмична база и 0,5% на едноседмична база, което е много, все още само черта е тенденция, но не бих казал, че е много трайна. По отношение на починалите, ситуацията не сме достигнали връхната си точка от зимата, която беше 27,7 на 100 000 починали от 8.12.2020 година. Сега сме 23,2 на 100 000 и все още нямаме задържане в тая насока. Тенденцията е покачваща се. По отношение на болница има отчетлив спад в натиска. Повишението на случаите на едноседмична база са плюс 3% само. От 10093 на 2 април, сега са на 8 април са 10429. В интензивните покачването е с 0,6%. От 772 на 777. Тоест има показатели, споделям, присъединявам се към това, което казват преждеговорищите, че има спад в заболеваемостта, но това са крехки тенденции и би трябвало да се акцентира върху отговорността на всеки един към процесите, които се развиват в пандемията. Благодаря ви. Здравейте от мен.
След разговори, обсъждани с министър Ангелов и членовете на щаба, взехме решение за възстановяване на присъствения, частично възстановяване на присъствения учебен процес от понеделник 12 в режима преди 22 март, т.е. преди пълното преустановяване на присъствения учебен процес. Т.е. всички ученици от 1-4 клас се връщат, плюс 3 от 8-те класа от 5 до 12-те. Като ще започнем, ще продължим графика, който прекъснахме на 22-ри, ще започнем с 7, 8 и 10 клас. След това от 26-ти, ако разбира се ситуацията позволява, тъй като това решение е производно на общото решение за по-строги или по-меки мерки, ако ситуацията позволява, от 26-ти април, съответно 5, 9 и 12 клас. 12 клас ще приключат по-рано учебната година. Знаете, традиционно приключват по-рано учебната година, средата на май. Затова е важно те да се върнат от 26-ти. Тогава периода ще бъде 3 седмици, тъй като съвпада с великденските и майските празници, когато има множествени учебни дни. И съответно графика ни от 26 до 14 май. Това няма да го видите в заповедта на министъра на здравеопазването, тъй като тя ще обхване периода на извънредните мерки, т.е. До 30 април. Внасям го само като пояснение. Пак подчертавам обаче, че това е силно зависимо от общото решение за налагането на по-строги или не толкова строги мерки. Като цяло, ситуацията в системата на образованието, която следим по информацията, която събираме за заболелите, карантинираните, това, което мога да кажа, е, че при съпоставима ситуация, съпоставими общи стойности в страната спрямо ноември месец, е близо два пъти по-добра, т.е. два пъти по-малко болни и заразени учители и ученици имаме. Най-вече при учителите се вижда това, при учениците е по-малко. Те по принцип са много по-малко, 10, между 10 и 15 пъти по-малко от средните стойности, но това са възрастовите особености. Това вероятно се дължи на вакцинацията и на това, че все пак присъствения процес беше частичен. Това, което също така виждаме, е, че вакцинираните учители са 4 пъти по-малко заболелите, отколкото невакцинираните, в повече случаи са заболели след недостатъчно време след ваксина. Т.е. не е изтекал периода, на който изисква ваксината да се изгради защита. Нямаме починали учители, които да са вакцинирани. Почти нямаме такива, които да са стигнали до хоспитализация, до тежко заболяване. Или ако имаме такива, те пак са в този период, което означава, че ваксините имат ефект и благодарение на тях ние имаме шанса да възстановим присъствения учебен процес края на тази учебна година и следващата учебна година. 500 са към момента учителите и непедагогическия персонал, които са заразени в системата, много по-малко, пак казвам, отколкото през ноември и декември, когато имахме пикови стойности. Правим с министър Ангел допълнителни списъци за вакциниране на учители, които не се заявили първия път. Сега ще имат възможност отново да го направят. Знаете, че ние имаме мрежа от над 300 неделни училища в над 50 страни. Половината от тях, 25, събираме експресна информация, предимно Европа, но не само Европа. Това, което виждаме, че ние сме едни от тези 20% държави, които са приоритизирали системата на образованието и учителите са изведени като приоритетна група при вакцинацията. То е именно заради желанието ни да възстановим максимално бързо присъствения учебен процес, доколкото ситуацията позволява, доколкото е разумно. На настоящия етап считаме, че е разумно от 5 до 12 клас до 40% от учениците да се върнат. Това са 3 от 8 класа, плюс всички паралелки в училища с една паралелка в клас.
пак подчертавам, това е режима, който беше до 22 март, когато преустановихме присъствения учебен процес. Ще бъдат също така разрешени практическите занятия, дуалната форма на обучение, която е в предприятията, индивидуалните изпити и дейности. Тоест, връщаме режима, който беше преди 22 март. Благодаря. А господин Кирилов, да обясните за решението вчера на ЕМА, за да можем да вземем отношение за мерките, които взехме на вакцинационен щаб. Добър ден на всички. Ще предоставя информация от Европейската агенция по лекарствата. Продължава предварителния преглед на данни на три нови ваксини, за които се очаква становището на ЕМА. Novavax, CureVac и руската ваксина на института Гамалея. Към момента все още се оценяват предклиничните данни и клиничните данни от фаза 1-2 и наличните към момента от фаза 3. Също така продължават предварителните консултации с китайската ваксина Sinovac. На този етап все още не е стартирала процедурата по предварителен преглед на данните. Също така се провеждат консултации по отношение на проучванията, които производителите следва да правят по отношение на ефикасността на ваксините спрямо новите варианти, тъй като ЕМА разработи указания в тази посока и ангажимент на всички производители да извършват такива специфични проучвания. Ангажимент на всички производители на разрешените вече ваксини е да предоставят всеки месец периодични доклади за безопасност. Данните, в които се базират на информация от националните агенции, също така и оценка на публикации, свързани с безопасността и от държави извън Европейския съюз, така че да има максимално подробна информация по отношение на постмаркетинговите данни за безопасност. Начина, по който работи системата, позволява рано да се идентифицират потенциални рискове. Вчера Европейската агенция предостави информация от анализа, който беше извършен от Комитета за оценка на риска при проследяване на лекарствена безопасност ПРАК, по отношение на сигнал, който се разглежда за много редки случаи на необичайни тромбози, свързани с нисък брой на тромбоцити. Това са изключително редки нежелани лекарствени реакции, които са съобщени при прилагането на ваксината, при прилагането на Оксфордската ваксина. Анализираните данни показват, че има такива съобщения, като две специфични състояния са идентифицирани. Едното е свързано с тромбоза на мозъчен венозен синус. При него са 62 случая, а при другия са 24 случая на тромбоза на сплахникова вена, която се намира в коремната област. Това е информация от над 25 милиона вакцинирани лица. Тоест, честотата е изключително ниска, около 3 на 1 милион вакцинирани лица. Като анализа на Европейската агенция включва и експертно мнение на над 25 водещи експерти от различни специалности, като хематология, ангиология, кардиология, инфекциозни болести и други. ЕМА потвърждава, че като цяло съотношението полза-риск е положително и ваксината може да бъде прилагана. Но към момента намира възможна връзка с прилагането на ваксината и тези изключително редки нежелани лекарствени реакции. Това, което се препоръчва от експертите на ЕМА, е медицинските специалисти да предоставят информация на вакцинираните лица, а те съответно да наблюдават състояние и симптоми, които могат да бъдат свързани с такова състояние. Такива симптоми са с задух, болка в гърдите, подуване на долни крайници, продължителна болка в корема, главоболие или размазано виждане. Затова е изключително важно, ако някое лице, на което е поставена ваксина, има такива симптоми, да се консултира с медицински специалист
и съответно да бъдат предприети максимално бързо действия. Пак повтарям, че изключително рядко се наблюдава тази нежелана лекарствена реакция. Все още категорично не може да се потвърди връзка, но експертите на ЕМА казват, че намират възможна връзка, като проучванията в тази посока ще продължат. Много важно за лицата, на които е поставена ваксина, защото хората сега си задават въпроса. На мен ми е поставена такава ваксина, трябва ли да направя нещо специфично? Експертите от ЕМА не препоръчват специфична профилактика. Тоест единственото, което лекарите следва да препоръчат по препоръка съответно на европейските експерти, е да се наблюдават за тези симптоми, съответно вакцинираните лица, и ако има такива симптоми, да потърсят медицинска помощ. В следващите седмици анализа ще продължи за всички ваксини. Както казахме, ежедневно експертите от ЕМА анализират постъпващата информация и при промяна се предприемат съответните действия. Това, което чисто регулаторно предстои във връзка с тези проучвания, промяна в кратката характеристика на този лекарствен продукт, като в частта с нежелани лекарствени реакции ще бъде добавено именно това нещо. Благодаря. Вчера, след като излезе становището официално на европейския регулатор, направихме извънреден вакцинационен щаб, на който взехме следното решение. Ваксината на Оксфорд AstraZeneca да се прилага с повишено внимание при жени под 60 годишна възраст, като в тази възрастова група да не се прилага при жени, които имат повишен риск от тромбоза. Всеки един лекар в страната знае какви са рисковите фактори за тромбоза и следователно в информираното съгласие и с разговора с пациента трябва да предлага различна ваксина от AstraZeneca в тази възрастова група. Така че ситуацията за нашата страна е тази. Решението, което сме взели, е идентично с решенията на няколко европейски държави. По-късно, след вакцинационния щаб, участвах в спешно заседание на европейските здравни министри по темата с вакцинацията и по-специфично с AstraZeneca. Настоях заедно с мои колеги за единно европейско становище по този въпрос и единно послание към всички европейски граждани, за да можем всички в Европейския съюз да действаме синхронно по отношение на вакцинацията с AstraZeneca. Въпроси? Добър ден от ПИК. Няколко въпроса имам. Първият е, казахте, че е крехка тенденцията към спад. Кога ще можете, при какви данни ще можете да твърдите, че тя вече е устойчива и могат да се вдигат всякакви мерки? Това е единия ми въпрос. Другия ми въпрос е свързан с изборите. Видя се, че пандемията не оплаши българските граждани. Близо 50% активност е добра активност. Очаквате ли обаче покачване на заболеваността вследствие на тези контакти, които са имали хората близки? Заведенията ви плашат, между другото, с гражданско неподчинение, ако не отворите на 12-ти, мисля, че беше. Как ще реагирате? И последния въпрос е от наша читателка. Съжалявам, професор Балтов, забравих да го взема, за да ви го дам, но тя казва, че се е повикана за специална ваксина. Тя е искала РНК-ва ваксина. Повикана е за нея, но докато и дойде реда в това часово време, те са свършили. Тя пита, какви са моите права на пациент от тук нататък. Отново да се запиша, отново да чакам, без гаранция, че пак няма да свърши преди мен, или какво да правя. Просто не знае. Не знае, пита. По отношение на последния въпрос, нека въпросната госпожа да се свърже с пресцентъра или да подаде мейл в Министерство на здравеопазването, за да създадем необходимата организация и да извършим проверка на това, което казахте. По отношение кога тенденцията ще бъде устойчива, тогава когато ето тази карта, която виждате на всички области в страната,
Предната седмица тук имаше и оцветени стълбчета с черно, такава беше в София и в, мисля, че в Кюстендил. Сега вече виждате, че нямаме заболяемост, която да е над 1000 на 100 000 души. Тогава, когато изчезнат червените стълбчета от тази графика, можем да говорим, че тенденцията е устойчива. Гергана Гайдарова. По отношение, имаме още два въпроса. По отношение на изборите, категорично не очакваме покачване след провеждането на изборите, тъй като всичко това, което се случваше в страната, следено от нашите представители на регионалните здравни инспекции и струпването на хора, беше извън сградите, беше организирано доколкото се може добре, спазваха се противоепидемичните мерки, носеха се маски, така че не очакваме повишаване. По отношение на заведенията, разговорите ни продължават. Това, което ще направим като мярка е по отношение на големите магазини. Няма да направим на 100% това, което те искат. Вероятно ще сложим квадратни метри за един човек, които ще бъдат, може би, между 8 и 10 квадратни метра. До края на днешния ден очаквайте да има заповед по отношение на мерките, които ще бъдат разслабени, в които ще виждате графика, който министър Вълчев ви представи, като той ще бъде до края на месец април, тъй като извънредната епидемична обстановка към настоящия момент е до 30 април. Тогава, когато правителството вземе решение за нейното удължаване или не, ще представим съответно график, ако тя е удължена, с останалите мерки за разхлабване. Формационна агенция БГН, здравейте. Задам въпроса само... Нали може да си довърша въпроса? Той е свързан с този график, да изясним. Всъщност, вие казахте, министър Вълчев, че 7, 8 и 9 клас първа група, после 5 и 12 остават обаче няколко класове, които не бяха споменати. Кога ще се върнат в клас 6 и 11 клас? Е първия ми въпрос. И втория ми въпрос, гарантирате ли, че това вече не е към вас, за тези рискови групи, които AstraZeneca не е показат, не е... Може ли да свалите маската, защото много трудно ви разбираме? Да, разбира се. За тези възрастови групи и въобще тези групи, за които AstraZeneca не трябва да се прилага, ще имат ли възможност личните лекари да предложат и друга ваксина? Благодаря. По отношение на графика, ние можем да направим график до края на учебната година, можем до края на календарната, за 2 години можем да направим график, но ситуацията продължава да е непредвидима. Затова условно сме направили такъв. От 17 май, съответно, последните класове, 6 и 11 клас, са включени в този график, плюс 7 клас. Така, ако погледнете за 12 седмици, 6 редувания по 2 седмици, ще видите, че 7 и 12 клас са приоритизирани, 50% от седмиците учат, останалите е на трета от седмици. Тоест, това е логиката на графика, който правим. Но пак казвам, той е пожелателен. От днес да говорим за 17 май оптимистично е трудно. Към момента не е ясно 6 и 11 клас дали ще се върнат присъствено от 17 май, но според предварителни разчети се надяваме. Да, по нашия пожелателен график сме ги заложили от 17 май. Заедно с 7 клас отново, така че да приоритизираме 7 клас, който е последен от етапа и е важно малко повече да учат от останалите класове присъства. Разбира се, може ситуацията да бъде още по-положителна и повече класове да бъде, ако се вакцинираме повече. По отношение на втория ви въпрос за възрастовите групи, да, вече личните лекари разполагат с РНК ваксини, както на Pfizer, така и на Moderna. Вакцинацията върви. Вчера вакцинираните са близо 14 000 души. Надяваме се този темп да продължи. Тогава, когато дойдат в петък, имаме участието на наш представител, директора на ИАЛ в стирингборда, където ще се обсъждат доставките на ваксината на Pfizer от извънредната доставка, която беше договорена от премиера за страната 1 257 000 дози. Кога ще бъде първата доставка в страната? Очакваме такава да бъде и до края на месец април, с което ще се увеличат количествата дози на ваксината на Pfizer.
така че ситуацията може да стане още по-устойчива по отношение на вакцинирането. И въпроси от БГН. Здравейте. Първият ми въпрос е свързан с това, с вчерашната информация, че ще се подхожда по-внимателно при жени по 60 годишна възраст. Хората масово питат за какви симптоми трябва да следят и кога трябва да потърсят лекаря. При какви? Защото към момента след поставяне на въпросната ваксина има гадене, виене на свят, температура. При какви трябва да се обръщат към лекаря си? Втория въпрос е кога вече в вакцинационните центрове ще има достъп до РНК ваксини, тъй като с оглед на тая противоречива информация хората започват сериозно да се замислят дали да си поставят AstraZeneca. В тази връзка как ще се върне доверието към тази ваксина и ще се гарантира сигурността и спокойствието на хората? И последният ми въпрос е към господин Вълчев. Какво и кога може да се очаква университетите да се върнат към обичайния режим на работа? Благодаря ви. По отношение на симптомите, те бяха прочетени много внимателно от господин Кирилов, но цялата информация е качена на сайта на ИАЛ. Днес до края на деня ще направим графика, в която тези симптоми да бъдат ясно обяснени. Ще я качим на страницата на Министерството на здравеопазването, на Фейсбук страницата. Разчитам много на вас тя да стигне до максимален брой български граждани. Пак казвам, всичко това, което ви предоставяме, е информацията на 100%, с която разполагаме към момента. Не ми е в стила да плашим хората, напротив. Искам те да чуят всичко, с което ние разполагаме. Опитваме се да разговаряме с всички. Много разчитаме на вас да стигнем до максимален брой българи, за да разберат каква е истината. Нека да кажа нещо много важно. Тези хора, които са с поставена ваксина на AstraZeneca, нека да не се притесняват. Нека да бъдат спокойни. Няма абсолютно никакви поводи за притеснения или за търсенето на някакъв вид симптоми. Минали са повече от 2 седмици от поставянето на ваксината. Ние снощи гледахме възрастовите групи, в които са поставени. Минало е времето, в което са регистрирани тези много редки осложнения. Под много рядко разбираме над честота 1 на 10 000 души. По-малко от това. Тук говорим за няколко броя случая на 1 000 000 души. Почти не може да бъде доказана такава връзка. По отношение на ваксините, нека да кажем нещо, което бяхме казали много от отдавна тук пред вас, че ваксините тръгват в Европейският съюз. Те започват да се прилагат, но прави се така нареченото постмаркетингово проучване. Тоест, всеки един страничен ефект, ако щете, всяка една нежелана лекарствена реакция се докладва и при необходимост се разширява кратката характеристика на продукта, като се вписват тези нежелани лекарствени реакции. Подобен тип нежелани лекарствени реакции, ако бъдат доказани, се вписват в продуктовата характеристика на ваксината. Но искам да знаете, ако хванете листовката на един медикамент, най-безобиден, ако щете, те също имат такъв тип нежелани лекарствени реакции. Затова нека това да не плаши хората. Искам да бъда максимално ясен. Ние следим всяка една информация, която излиза. Тогава, когато имаме ясно, значима опасност за живота и здравето на някого, дори на един човек в страната, в този момент ваксината ще бъде изтеглена и тя ще бъде спряна. Към настоящия момент нямаме такава ситуация. Затова, моля ви, успокоявайте хората. Нека да не създаваме излишна паника. Нека да не се превръщаме в продуктово позициониране на ваксини или пък да ставаме част от тази война, която се води между различните видове фирми, защото тя вече е видима. Добър ден. Само ако може да кажете за вакцинационните центрове, кога ще са достъпни РНК ваксините? Тогава, когато имаме достатъчно ваксини, ние ги разпределяме всичките на регионалните здравни инспекции. Оттам сме поели ангажимент към личните лекари. Тук е доктор Брънзалов. Той е част от вакцинационния щаб и разпределението на ваксините. Половината от РНК ваксините отиват при нашите колеги общо практикуващи лекари. Доктор Пенчев раздават ваксините от регионалната здравна инспекция в София град. Търсенето е голямо. Вчера е било по-малко. Въпрос на организация е
когато имаме достатъчно, ще бъдат пуснати. Даже това си говорихме преди брифинга с генерал Мутафчийски, с професор Балтов, по отношение на тогава, когато имаме достатъчно количество ваксини и сме напреднали в фазите, дали да отворим зелени коридори с РНК ваксините, за да можем да напреднем малко с темпа на вакцинацията. Към настоящия момент нямаме достатъчно количество ваксини. Феномените, които наблюдаваме във вакцинирането, са следните. Отваряме първа фаза отново. Има много желаещи лекари, сестри и санитари, които не се вакцинираха, когато имаха възможност и сега искат да се вакцинират. Същото е и с учителите. Имахме вчера или във вторника беше срещата, която проведохме с представителите на синдикатите в българското образование, с съвета на ректорите, с професор Герджиков и колеги ректори на други висши училища. Така че там също изразиха желание преподаватели във висши училища, които са пропуснали възможността да се вакцинират във фазата, която беше отворена, но сега вече виждат ползата от вакцинациите. И всичко това кореспондира с изнесените данни преди. Ние тръгнахме с под 30% доверие във ваксините. Благодарение на всички вас стигнахме до 63% доверие и искане да бъдат българите вакцинирани. Ако ние вакцинираме 63% от хората в страната, постигнали сме целта си. Просто ще бъдем победители в края на това число. Надяваме се това да стане в края на лятото по начина, по който сме го планирали. Простете ми за пропуска по отношение на висшите училища. Решението ни, заедно с щаба с министъра на здравеопазването, е да възстановим практическите занятия. Те са най-важни от гледна точка на прякото участие, от гледна точка на невъзможност, ефективност да се провеждат в електронна среда. Това беше режима и преди 22 март. По принцип, при студентите в най-голяма степен имаме изградени навици за самостоятелно учене. Тези занятия, които не са практически, най-малко изискват прекото взаимодействие с преподавателя. Това, което също пропуснах да спомена, е, че данните, които ние събираме в нашата система на предучилищно училищно образование, потвърждават разликата за тежестта, значимостта на децата в веригата на разпространение в зависимост от възрастта им. Имаме много по-малък процент, три пъти по-малък процент заболели учители в детските градини, отколкото в училищата. Респективно, колкото са по-големи учениците, студентите, толкова по-голяма степен допринасят за разпространението на заразата. Очевидно, те в много по-голяма степен общуват с са ученици, са студенти, които са извън паралелките, съответно групите. Много по-голяма степен пътуват с градски транспорт. Много по-активни са в смесването с други хора, отколкото малките деца. Очевидно има и биологични особености, свързани с вируса, които допринасят за това. Чисто образователна гледна точка, малките ученици най-трудно учат самостоятелно. При тях е най-важно прекото педагогическо взаимодействие и това, което можем да направим равносметка до тук, предполагам и в края на учебната година, е, че ние до голяма степен запазихме присъственото обучение за първи, четвърти клас и предучилищна възраст. Първи, четвърти клас не са учили присъствено малко по-малко, отколкото предходни години, когато имаше ученически екскурзии, грипни ваканции, 3 седмици през декември и 2 седмици през март месец е обучението в електронна среда, то е само 5 седмици, а 303 училища избраха да провеждат дейности по интереси през декември месец и да доучват съответно през юни месец. Това са училищата това са обикновено училища с концентрация на деца от уязвими групи, както сме ги класифицирали, при които е най-трудно, най-ниско резултатно обучението в електронна среда, така че това, което отчитаме към днешна дата е, че първи, четвърти клас до голяма степен съхранихме присъственото обучение. Въпроси от Марица, ако позволите, господин министър. На какво се дължи различието? Европа се ориентира, Европейски съюз, към ограничаването на AstraZeneca на хора под 60 години, дами, доколкото разбирам. В Англия вчера ги забраниха за всички лица под 30 години. Англия е родината на AstraZeneca. Конкретно цитираните тромбози от господин Кирилов, има ли такива случаи в България? Не само на AstraZeneca, но на Moderna и на Pfizer. Докладвам случай на тромбоза след ваксина. И към господин Вълчев последен въпрос. Не разбрах, от понеделник ще отворят ли отново езикови центри, центрове, математически, хора, които подготвят кандидат студенти и така нататък. Благодаря.
По отношение на езиковите центрове, в момента това, което е консенсусното, пак казах, разговорите продължават с експертите. До момента на излизането на заповедта водим всякакъв тип разговори с оглед крачките, които предприемаме към разхлабването на мерките и крачките, с които върви пандемията и крачките, с които върви вакцинационния процес. Към настоящия момент това, което правим, е връщането присъствено на учениците в училище. Знаете, че има един принцип, който сме възприели за невзаимодействие на паралелките. В тези центрове, за които говорите, имаме присъствие на ученици от различни класове. Така че в момента това е дискутабилно, дали да го направим или да дадем още една седмица глътка въздух, за да видим, че това, което ви казах като тенденция, ще бъде трайно. По отношение на тези извънкласни форми, ще върнем тези деца, които имат специални образователни потребности, по-специално индивидуалното обучение с тях и колективното, защото това освен обучение е и форма на лечение. Така че трябва то да продължи. По отношение на нежеланите лекарствени реакции за ваксината в България, мисля, че няма, но мисля, че господин Кирилов може да по-подробно да ви разясни ситуацията. Действително в България не са докладвани тези специфични състояния на тромбоза с тромбоцитопения. Стратегията на Европейската комисия и на Европейската агенция по лекарствата е за единен подход на държавите членки, но въпреки това, поради специфики в национално ниво, всяка държава може да предприеме различно действие. Ние следваме принципите, заложени от разрешението за употреба и от оценяващия орган. В случая на централизираното разрешение за употреба, както многократно сме коментирали, оценката на документацията и на личните данни се извършва от Европейската агенция по лекарствата. Те разполагат с цялата информация и на тях се предоставя ежедневно актуализация. Така че те имат най-обективна преценка за това до каква степен едно решение е адекватно. Както казах, в България няма установени такива случаи до момента, не са докладвани. Именно в тази връзка ние стриктно следваме препоръката, която е направена от Европейската агенция по лекарствата към момента. Добър ден! Жените по 60 години, които са получили първа доза AstraZeneca, ще получат ли и втората си доза AstraZeneca, е първия въпрос. Вторият въпрос е, освен на разхлабването на мерките в образованието и в големите магазини, да очакваме ли още разхлабвания на мерките с заповедта вечерта? По отношение на ваксината на AstraZeneca, това, което казахте за втората доза, тя трябва да се постави по решение на вакцинационния щаб на 70-я ден, т.е. 10-та седмица, като продуктовата характеристика позволява тя да се постави и на 84-я ден, т.е. след още две седмици. Ние ще си дадем максимално време, в което да можем да изчакаме поставянето на втората доза, като в това време търсим две възможности. Едната възможност е да съберем повече информация за ваксината на AstraZeneca. Надяваме се, че тогава ще има единно европейско решение какво и как да се прави, дали да се прави ваксината на AstraZeneca или да се прави друга ваксина. Науката към момента не дава отговор на прилагането на друга ваксина, различна от ваксината на AstraZeneca, с оглед постигането на ефективен напрегнат имунитет, защото нито едно проучване до момента не върви с две различни по вид ваксини с оглед резултатите, които то да постига. По отношение на мерките, това са мерките, които в момента вървим да разхлабваме. Разбира се, пак казах, до края на деня продължават всички разговори с експертите. Имам една молба към всички, които са нетърпеливи. Лична молба, дайте ни още една седмица глътка въздух, в която
да стъпим на здрава основа, здрава медицинска основа, за да можем да бъдем категорични по отношение на разхлабването на мерките. Няма нужда от този натиск. Постигнахме много, постигнахме го заедно. Нека да проявим една седмица разбиране. Последни въпроси. Здравейте, Лъчезар Лисицов от Флагман. Гледаме едни опашки за, от страна на личните лекари, чакат на дълги опашки часове за ваксини. Това обичайна практика ли е в Европейския съюз? Каква е причината? Има ли начин да се подобри организацията? Начин за подобряване на организацията винаги има, тогава когато нещо си го правил 20 пъти и си извлякал всички онези изводи, които си могъл да извлечеш, да, сигурно има по-добър начин да се направи. Графика в регионалните здравни инспекции може да се подобри. Ще говоря с колегите, които са там. Съществува възможност, която до момента все още не е използвана на 100%. С министър Терзийски съм разговарял, коли на Министерство на вътрешните работи могат да бъдат използвани и съответно да бъдат разнасяни ваксини на по-отдалечени места, където личните лекари са далече отдалечени от регионалните здравни инспекции. Така че тази възможност съществува. По отношение на опашките, тогава, когато се вгледаме в всички информационни канали за по целия свят, искам да ви кажа, че опашки има навсякъде във всички европейски държави и извън Европа по отношение на вакцинацията. И това е положително. Това означава доверие на хората във вакцинацията, доверие на хората в науката. Ако това ще бъде по-бързият начин хората да получат вакцината и да излезем от тази световна пандемия, нека това да се случи. Въпросът е да стане много бързо, защото търпението на всички се изчерпа, нервите на всички се изчерпаха, системите, здравеопазните системи, ако щете и те се изчерпаха. Видяхте какво става в други държави, превозват пациенти с различни видове превозни средства до съседни държави, изчерпват се реанимационните легла в водещи както в финансово отношение, така и в здравеопазно отношение системи. Ние се справяме сами и успяваме да го правим, за което, пак казвам, благодаря на всички колеги в системата. Благодаря на всички. Господин Вълчев, само едно много важно уточнение. Дали ще има, господин Вълчев, съкращение на учебния материал и каква е позицията ви за външното оценяване в 4-ти и 10-ти клас? Това са доста важни въпроси. Благодаря. Министър Вълчев, може ли да кажете и дали имате данни за дяла от преподавателите, които са вече вакцинирани? По отношение на вакцинираните преподаватели, около 26% ни бяха данните преди около 2-3 седмици. Може би здравните власти имат по-точни данни. По отношение на предложението на омбудсмана за отпадане на националното външно оценяване след 4-ти и 10-ти клас, изпитите са част от процеса на образование. И външното, и вътрешното оценяване. Те мотивират, карат учениците да учат. Лесно може да се плъзнем по линията на образователния популизъм. Това означава да отменим първо външното оценяване, след това вътрешното, след това може отсъствията да отменим и накрая самото образование. Но целта на образованието е да дадем, да направим децата знаещи и можещи, да им дадем шанс за щастлив, съзидателен живот. Въпреки, че днес е трудно. Да, изпитите, образованието днес са стрес, а днес са усилия, но погледнати от дистанцията на времето, един ден тези деца за тях ще бъдат един спомен. Не трябва да отменяме. Аз чух аргумента, че имало много жалби, много искания за отмена. Ако има искания да отменим данъците, означава ли, че трябва да отменим и данъците? Трябва да имаме разум за обществения ни, колективния ни интерес. Омбудсмана, обществения защитник, както още казват, трябва да прави разлика между обществения интерес и интереса на жалбоподателя. В случая обществения интерес е това децата да учат. Децата да учат повече, да положат повече усилия. Няма да се минат, ако прочитат повече теми. Напротив, ще имат по-голям шанс да бъдат знаещи и можещи хора. Към днешна дата нямаме констатирано изоставане в така наречено тематично разпределение.
Въпреки това ще направим анализ. Не е това най-важният въпрос. Дори и да отпаднат две теми накрая, все пак мерим знания, които са придобити, натрупани за 7, респективно 10, 12 години. И нещо друго, много по-важно, правим крачка, амбицията ни направим крачка към мерене на функционалност на знанията. По-голяма степен мерене на функционалност на знанията, което означава, че повечето от въпросите няма да изискват заучаване, а ще изискват осмислене, интелигентност за решаването на задачи, на проблеми, свързването на знания. Това го правим с малки крачки последните години. Желанието ни тази година да направим по-голяма крачка. Що се отнася до това, че децата имат натрупани дефицити, още повече основания ни дава това да направим изпити тази година. Да измерим тези натрупани дефицити. Целта на външното оценяване не е да накажем или санкционираме някой. Целта е да даде обективна оценка за знанията, респективно пропуските. И най-добрият начин това да се случи е чрез националното външно оценяване. Благодаря. И така, постепенно задържане и спад на заболеваемостта отчетох от Националния оперативен щаб. България е на 9-то място по заболеваемост в Европейския съюз. Частично се възстановява ротационния учебен процес. От понеделник, заяви министърът на образованието Красимир Вълчев, това е режима до 22 март, когато беше преустановено присъственото обучение. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на Българската национална телевизия.